О, не. Започва се. Момичета, как сте днес? Здравейте! Забравих да ви предам поздрави от опашката ми. Не знам за вас, но аз се радвам. Нямам търпение да кажа на Боби! Ева! Луда ли си? Няма да казваме на никой. И аз искам да кажа на Иван, но няма как. На никой не трябва да казваме, че сме русалки. Това ще бъде нашата малка тайна. Добре, разбрах. Сега ще ви оставям, ще се видим в час след малко. С Петя пак ще кифлеете и ще закъснеете. Обичам ви! Харесваш ли униформата ми? Oh, yes. Come on, baby. Сладка си. Сладка ли? Трябваше да кажеш секси. Я виж ти кой закъсня най-много. Лили! Да, трябваше да си изгледа униформата. Боби идва! Иво, не се разбрахме нещо. Как са, момичета? Ей, Боби, здрасти, всичко е наред, нищо ново, имаме си крака, живота върви по вода, по крака, не по вода, по крака си върви живота. И така, ти как си? Добре. Айде, тръгвай. Лили, ще чакам после. Ева, идваш ли? Не, Малко кринч, не можа ли да бъдеш? ей, хора. Хора, аре да виждаме, че ние ще закъснеем. Има нещо много съмнително в тях. Кои бе? Момичетата не ги ли видях? Бяха тук до преди малко. Между другото, колкото и невероятно да ти звучи, има нещо много съмнително в тях. Вау, прозрение. Добре, че има човек, който е много близко до тях. Предлагам ти да се внедриме и да ги следиме изкъсо. Матего, ти защо мислиш, че аз станах треньорка на мажоретките? Същата причина, поради която взех заведението. Леле, ние сме велики умове. Ама не се наведе предварително. Все да ми убиеш ентусиазма, бе. Къде отиваме? Чакай. Ето я и задръстенячката. Пак закъсняваш, Лили? Ще кажа на треньорката. Така ли? Ще ми издадеш на треньорката? Да не би да ти е гадно, че аз съм в център, а не ти. Не за дълго, мила. Госпожо, Да? Лили закъсня. Така ли? Къде е старата треньорка? Ти не дей да питаш много.
А за това, че закъсня, ще останеш извънредно след часовете да тренираш. Ама, моля ви, аз... Няма ама. Нареждай се за танца веднага. Мърдай, селянко. Разкарай се, аз съм тук, аз съм център. А, ако си същупено кръче, как ще бъдеш център? Нищо не можеш да ни направиш. Дали? Хей, момиче, пак ли ти създаваш проблеми? Аз съм център. Изчезвай веднага отстрани и ти влизи в средата. Но аз винаги тренирам. Казах. Благодаря, госпожо. Стефи! Стефи, изчакай. Какво искаш? Искам да излезна. За какво? За да се похвалиш пред смешните ти приятелчета ли? Стефи, харесвам те наистина. Ще направя всичко възможно да се спечеля отново. Наистина. Тия заучени фразички няма да минат при мен. Освен това, аз може да харесвам повече Зино. Зино ли? Да. Добре, тогава отиди при него. Може и да отида. И без сега много по-яки момичета от теб. То се личи, че избираш количество пред качество. Вижте колко си некадърна, пак сбърка танца. Кой го сбърка? Тя ме блъсна. Моля? Пак лъже. Не ти ли писа да се правиш на жертва, Лилия? Лили, пак ли ти създаваш проблеми? Днес след часовете оставаш за 2 извънредни допълнителни часа. Супер. Упс. Лили Розовия кичур. Май не те бива в танците. По-добре се откажи. И защо тогава се занимавате само с мен? А, ето ги и задръстаните й приятелки. Не мислите ли, че е малко тъпо да я нападате и трите? Не мисли, че е по-добре да млъкнеш или искаш и теб да почнем? Пробвай. Момичета, айде да ги оставаме. И без това Лили има да си поседи още 2 часа тук на тренировки. Нека да са ти приятни тренировките, Бести. Бести, ти ми направи услуга, защото докато тъпчеш с банички, аз ще тренирам. Ей, кокошинки, не ти ли омръзна да коткодякаш, а? Сте се канали. Дари, ти кога ще я завиждаш? На кое да ги завиждам, бе? На това, че винаги е втора или на това, че винаги е задръстена? Пък и... Май забравиш, че аз ти бях първата любов. А ти запомни, че всичко, което го е правил с теб, първо го е правил с мен. Да ти е сладко, мила. Поне не съм толкова жалка да преследвам бившия си. Лили, ние се връзваме. Знаеш, тя точно това иска. И всичко това беше преди да се влюбя в теб. С теб всичко е различно. Влюбените гълъбчета, трябва да тръгваме. О, в хора, аз имам 2 часа извън класа заради Дари. Ужас! Това ли ти е новата треньорка? Дай ме мрази. Мале... Хайде след Даскал да отидем на Кея да плуваме. Да плуваме ли? Аз ще излизам с нашите. Аз тренирам тук, няма как. Ева, искаш ли да отидем само двамата? Аз трябва да разхождам мачери. Чао! Какво и става днеска? Не знам. Петя, ще може ли за малко? Добре. Ако
нямаш нещо за часа по пеене да ми казваш, си тръгвам. Какво правиш? Защо не ми вдигаш и не ми отговаряш на съобщенията? Ти си ми преподавател? Мога да те уволнят? Готов съм да рискувам. Наистина те харесвам и искам да се получи между нас. Какво ще правим? Здравей! Какво правиш? Има ли значение? Какво искаш? Кога ще лезем пак? Вчера беше много яко. Не знам за какво говориш. Ние вчера не сме излизали. Добре, какво се правиш? Тук без това няма никой. Бубе, моля те, не ме занимай с глупости, напусни. Добре. Както искаш. Ще пиша. Да се сетиш за какво говоря. Чакай, наистина не знам за какво говореше. Не ме търси повече. Чакай! Казах ви, че ще ги скараме. Викич, твоите планове винаги са бомба. Просто ще ги попилея. Ей, татус, защо не си с задръстаните ти приятелки? Внимайте как ми говорите. Мале, треперим страх. Защо ми е до вас? Стига до татус. Ние сме ти фенки. Съвета ме намира. My time, гледам роли са и нямам тайм. Твоя прайм тайм, свърши вече тая сам. Don't speak, дай го slow. Гледам ви от тук, ви сте долу. Абе, какво става тук, бе? По-добре оставете. Сино, аз така и не разбрах. Тато с кой ходи? С тебе ли? С Веско ли? Май тя не знае с кой ходи, Зино. С никой не ходя. По-добре трейта, момичета, айде. Хайде, момичета, нека ги оставим на романтична среща. Не му обръщай внимание, виж какви са. Та, какво става с теб и Веско? Значи много ти благодаря, че ме защити, но не искам да имам нищо общо. Нито с теб, нито с него. Ти нали се водиш бедбой? Се водя. Аз съм най-големия бедбой в България. Имам проблеми с Ева и исках да те попитам за няколко съвета. Казвай. Мисля си, че Ева иска да скъса с мен. Днес цял ден ме избягва. Що ме на момичета избягва, това означава, че иска да й обърнеш повече внимание. Ами ако ми изневерява? Не ти изневерява. Просто трябва да бъдеш bad boy. Казвай, oh yes, come on baby. И я гледай така. Ами добре, нека да пробваме. Добре, аз ще съм Ева сега. Само искам да ти кажа, че не искам да имам нищо общо нито с теб, нито с Веселин. Чакай малко с теб. Стефи, къде беше днес? Няма никакво значение. Май, Лили, ставаха някакви филми. Добре, а знаеш ли къде е Иван? Е, това не е ли той там с Боби? Да, хон ги видиме. Здравей, Боби. Oh yes, come on baby. О, Боби, разтапям се. Лили, какво става тук, бе? Бе, ти сигурен си, че Иван е твоя гадже? Иване, какво правиш? Аз просто го уча как да бъде играч. Спокойно, Иван си е твой. Просто имах един проблем с Ева. Днес цял ден ме избягваше и помислих, че не иска да сме заедно вече. Ева, тя те обожава, бе, глупости. Просто днес имаше проблем. Да, проблем. Нали се сещаш от тъп? Женски проблем. Ясно. Това обяснява всичко. Чао, ще видим после. Аз ще изпратя до вас. Мерси, че ме изпрати. Искаш после да ходим някъде? Аз обещах на момичетата, не съм с тях. Много си потайна. Да не криеш нещо.
Аз по тайна. Глупости. Сега тръгвам. Чао. Ева, Боби мисли, че искаш да го зарежеш. Шегуваш се. Споко, с Лили оправихме нещата, казах нам, че си в цикъл и го обожаваш. Ама как така сте му казали такова нещо? Как ще го погледна сега? Спокойно. Иван му разказваше за неговите олигофренски съвети. 100% вече е забравил. Ева, просто се дръж естествено. Естествено. Писна ми да го лъжа. Искам да му кажа, че съм русалка вече. И аз. Не с Иван, когато бяхме на среща, той отвори темата за тайните. Познайте коя избяга като парена. Момичета, много добре знаете, че никой не трябва да разбира за нашата тайна. Момичета! Ето онази там лудата шарлатанка, където се прави на магиосница. Луда, но магиосница. Стефи, извини, малко е несъобразителна. Няма проблем. Точно в момента позицията на планетите е изключително важна. И имате възможност да подобрите вашите способности. Мале, това е най-якото нещо, което се случило някога. Момичета, от днес нататък може да правите всякакви магии, като контролирате мозъка си. Какво? Ами, нека започнем с нещо по-лесно. Помислете си за нещо, пожелайте го силно и го визуализирайте. Искам да пробвам. Поничка, поничка, поничка. Да, бе! Това аз ли го направих? Искам и аз! Шейк, шейк, шейк! Брутално. Петя статуси, Петя статуси, Петя статуси. Леле. Махни ги веднага! Какво направи? Пасулска работа. Добре. Добре, сега съм аз. Мерцедес, Мерцедес, Мерцедес. Защо не стана? Пробвай с нещо по-малко. Все още магията ти не е достатъчно силна. Дали мога да виждам отговорите на тестовете? Например, по математика. А дали може да се превръщаме в хора, когато си поискаме? Ами, зависи от магията ти. Колкото повече се упражнявате, толкова по-добри ще ставате. Всичко е въпрос на концентрация. Поне ще се не. Да. Ще опитам пак. Мъфин, мъфин, мъфин. Иу, изгорял е! Може би, защото си твърде прегоряла кифла. Я ще си поничката и не говори много. Ям си я. Момичета, ако искате, аз ще ви помогна да се упражнявате. Но помнете едно. Зле направената магия може да бъде фатална. Нищо, момичета. Винаги заедно. Да. Мен ли чакате? Да. Хубаво, какво да правя? С вас съм. Момичета, как ми е грима? В принцип трябва и без това с малко да го сменям, ама... Супер ти е. Искате ли утре да ходим при Венета да тренираме магиите си? Много яко! Тренировка към прогрес. Петя? Аз няма да идвам. Това, че днес не се е получило, не означава, че утре няма да си много добра. Плюс това сме си заедно, ще ти помогнем. Да, точно така. О, певеца! Това не е ли учителят ти, Весо?
Няма значение. Така ли, че няма да му отговоря? Няма да го вдигам. Според мен трябва да му дадеш шанс. Той е много добро момче за Петя. Е най-доброто момче. Много подходящ. Оставете ги тия момчета има толкова по-яки неща, като например това, че имаме магии. Маги! Колкото и да е странно, съм съгласна с Стефи. Ние с Ева излизаме за малко на въздух. А мен си ми е много добре тук. Не, навънка ще ти е по-добре. Айде. Бързо. Момичета, след малко съм на работа, коя ще Ева, защо се пишеш с Весо? Аз и Весо днес... Какво? Ти и Весо? Ева, ти си с Боби. Абе, Лили, ти пък какво си помисли? Не, просто Весо харесва Петя, Бубето се опитва да ги раздели и аз обещах да помогна. Това ли било? Добре. И какво? Ти работиш? Не всички сме захранени с златна лъжица като теб, някой трябва да си изкарваме парите. Защо си го изкарваш на мен? И аз какво съм ти виновна, че се родила в бедняшко семейство? Но поне знам кой ще ми прави кафенце. Чакай, какво? Ама Петя сега го мрази. Не иска да се пише с него. Ама аз вече обещах да се видим с него. Моля те, ела с мен. Не мога да отида сама. Моля те, моля те, моля те. Ева, добре, дори да дойда, какво ще правим с Петя и Стефи? Ще измислим нещо. Леле, те ще се избият. Дай да ходим. Да отиваме, после ще го мислим. Е такъв певец 10 години по-възрастен от тебе. Кой си малко ще ти излезнат бръчки и ще няма сложа какво си ги ботокс. оправиш. Хора, стига сме се карали. Да спрем. Стига да сега, коя ще дойде с мен на работа? Аз обещах на мама да й помогна с вечерята. Да, и аз. И с майка ти? С нейната майка ти? Не на нейната. Не на нейната, с кученцето мячери. Стига, не мога с нея да отида. Не ме гледайте така, момичета. Стига. Айде. Приятелки сме, трябва да се подкрепяме, момичета. Да. Хубаво. Айде. Айде. Да всичко Мен да сме ми. заедно. Трябва да ходя да се побличам, защото ще закъснея. Добре. Айде. Айде, ти тръгвай. Чао. Слънцето изгрява пак. Какво правиш тук? Що ме извика? Ева, изневерява ми. Ето я. Чака някого. Тоспак. Как разбраш, че ти изневерява? Може да чака Петя или Стефи? Каза ми, че е в тях с техните си. Може просто да ти прави изненада. На теб ти е лесно да го кажеш. Лили не те е излъгала. Аз не ревнувам, защото при мен няма как да стане. Аз съм играч. Това там не ли е Лили? Какво? Я! Айде, бе, Лили, къде се бавиш? Мама ме забави. Но чакам те вече 30 минути. Къде е Весо? Казах му и той да се забави. Не искам да говоря с него сама. Ева, това е забъркахме пак. Свен, че трябва да лъжа Иван, че не сме русалки, сега и Петя и Стефи трябва да лъжа. Питаш ли ме мен? Боби постоянно ме разпитва и аз трябва да си измислям някакви неща и да го лъжа. Умръзна ми, искам да му кажа вече истината. Ева, няма как да му кажем. И аз искам, но няма как. Майко, те не изневеряват. Ще поудея. Чакай, не се филмирай. Може да ни готвят изненада. Боби, не бъди наивен, човек. Със сигурност ни изневеряват. Да отидем да ги хванем. Не. Ще изчакаме да дойдат кавалите и ще отидем, ще ги пребием. Айде. Леле, това там не ли е Даскала? Той ми преподава на мен и Ева по пеене. Здрасти, Весо. Здрасти. Това е най-добрата ми приятелка Лили. Веси, приятно ми. Знаех се, че само твоите ти изневеря. Не, няма как да ме изневерят. Аз съм bad boy. Като си такъв бедбой ми кажи как да го пребия той. Не. С такива уроци може да ти помогне само един човек. Давай, че съм му набрал на тоя. Боби, спокойно е, човек. Не се ядосвай толкова. Има колкото искаш други момичета. Оп. Какво става, брат? Хей, момичета, аз съм Нетко. Весо ме викна да не идва сам с Ева, но като гледам и вие сте помислили това. Да, и мен Ева ме влече. Мило, сега. То така, като гледам малко, като двойна среща изглежда. Добре, че няма кой да не види. Май, Лили ти изневерява. Какво? Майко, ще ги убия!
Ей, кам ти ще ги убия, ей. Чакай, не се филмирай, нали имаше много други момичета? Ти си виновен. Твоята е тръгнала по грешен път и е повела и моята. Мислиш, че заради мен ни слагат рога? Аз използвам твоите любовни съвети. Ми явно не си вършиш работа като хората. Казвай сега. Готов съм на всичко да говоря с Петя, но не ми отговаря на съобщенията. Буба ми прави мръсно. Днес не искам да обясня какво се случва. Не мога да се добра до нея. Вие сте последния ми шанс. Виж какво. Тя е наистина много разстроена, обаче ние смятаме, че те обича. И затова си заслужава сега да ти дадем този шанс. Да, но преди да ти дадем шанса, искаме да сме сигурни в намеренията ти. Разбира се. Ако наистина имаш нещо с Бубка. Момчета, какво става? Кое е толкова успешно? Тея палаци не взеха момичетата. Те смешници ли, бе? На мен ми е смешно. Искате ли хора ги спукам с аутбой, а? Не. Чакай, тук става въпрос за достоинство. Искаме да действаме сами. Добре, слушайте, искате ли ви дам един урок по биене по-добре, а? Само на него. Мен за какво ми е? Давай бързо, че съм му набрал. Сега ще стегна. Ела. Заклевам се, абсолютно нищо не съм правил с Бубка. Откакто видях Петя, само за нея си мисля. Потвърждавам, само за нея ми говори. Ами в такъв случай ще ти помогнем. Тя да ти даде втори шанс. Ти обещай всичко, което разказа на нас, да й го кажеш и на нея. Разбира се. Научихте ли всичко само, момчета? Пушил, че аз съм си роден на учене. Даже изобщо не съм въгледал. Айде! Добре, ама добра идея ли е да биете даскала? Все пак мога да ви изключи. Не ми пука. Това е, което можем да направим. Надявам се. Стискайте палци. Ей, бастун! Що заребяваш ти чужди момичета, бе? Иване, какво правиш ти тук, бе? Ти не се обаждай, с теб ще се разправим после. Какво правиш, бе? Какво правиш, бе? Вие добре ли сте? Какво правиш, бе? Аз съм ти преподавател. Момчета, ние не сме на среща. А тогава защо не излъгахте, че сте си вкъщи? Иване! Ева! Пак я забъкахме една! Аз съм виновна. Момчета, просто... Весо много си харесва Петя. И това беше единствения начин да стигне до нея през нас. Да, аз дойдох просто с нея. Чакайте малко. Вие от кога ни следите? Леле, момчета, вие сте страшно дъно. Аз ще бегам, аре. И искате да ми кажете, че си мислите, че ние сме били на среща? Явно съм се объркал. Господине, нали нямам да ме изключите от час по пеене? Абе, Весо, къде ме забърка? Колко си силен, не знае. Oh, yes. Come on, baby. Лили! Извинявай за вчера. Ти да не би да ревнуваш ли? Как ще ревнувам? Аз не съм бълък. Така ли? Щях да кажа, че си много слабя, като ревнуваш, но добре. Добре, де. Малко ревнувах. Това е така. Ще ми изпратиш до салона. Да. Ей, Лили. Виж, исках да поговорим. Нека спрем с омразата. Ти да не си слънчасала. Виж, знам, че си имаш причини да ме мразиш, обаче тази събота имам рожден ден и знаеш, че аз правя най-яките партита. Всъщност, няма как да знаеш, понеже ти не ходиш по партита. Аз ходя на партита, просто не ходя на твоите. Да, защото не те каних. Както и да е, виж, сериозна съм. Искам да поканя теб, Иван и останалите ти приятелчета на партито за рождения ми ден. Бих се радвала да дойдете. И откъде на къде реши да ни каниш? Защото осъзнах, че всъщност с теб можем да сме си бестита. Доста си приличаме, Лили. Все пак и двете сме мажоретки, имаме еднакъв вкус за мъже, а пък
И стиловете ни са почти еднакви. Това колие е страхотно. Много е яко. Виж, помисли си. Мисля, че забравяш, че Иван и моите приятелки не те харесват, така че не съм няма да иска да дойдат на твоето парти. Честно казано, справо не ме харесват, обаче аз се промених, пък и имам много гадже Галин. Искам да ви запозная. И ще помисля. Помисли. Момичета, готови ли сте за тренировка? Къде са останалите? Те и сега ще дойдат. Добре, нареждайте се. Лили, ако искаш, заповядай в средата. Сигурна ли си? Да, ти винаги си била в средата, пък и си по-добра от мен. Чакай. Защо Лили трябва да е в средата? Госпожо, тя винаги е била в средата, пък и предните пъти просто аз си заемах мястото. Така ли? Тя се справя по-добре от мен, очевидно. Ще видим тази работа. Добре. Благодаря ти. Дари, ще говоря с Иван и с приятелките ми за партито ти. Честно? Да. Може ли да те гушна? Добре. Радвам се. Боби, айде да влизаме вече в час. Стига! Извинявай за вчера. Много ми е неловко сега да влезна заради господина. Ти пък как го удари? Ева! Той сигурно вече е забравил, айде. Здравейте! Чакай. Искам да остане с часовете за малко. Помисля. Господине, едно пиленце ми каза, че вчера сте имали интересен ден. Май някой ви е ударил. Само не разбрах кой е смелчагата. Смелчагата май изглежда леко притеснен. Има защо. Аре сега да направим един бърз изпит. Разбира се, че първо мен ще изберете. Все пак аз тук съм номер 1. И вие го знаете. Да. Как си, Боби? Супер, страхотно. Радвам се. Много време ме чакам. Няма значение. Трябва да се прибираш или мога да те заведа някъде? Ето ви и вас. Как сте? Кой искаш? Спира да тормозиш ли? Лили, ти не му ли каза? Ние се сдобрихме. Даже ви поканих на партито за рождения ми ден тази събота. Много бих се радвала да дойдете. Са тия глупости. Някой от твоите пранкове ли? Ти не разбрали, че не мога да не разделиш. Да, знам. Заслужавам си го, нали? Виж, просто исках да се позабавляваме и да дойдете на партито ми. Това е, нищо повече. Иване, моля те да отидем. Тя днес толкова добре се пишеше с мен. Наистина, моля, дайте да й дадем шанс. Моля, дайте да отидем. Отиде. Добре, само заради теб. Наистина? Значи ще дойдете? Да, значи ще се видим там. Да. Чао, до събота. Това беше всичко за днес, ученици. Надявам се следващия път да сте малко по-подготвени.
Боби, ела за малко. Петя? Да. Какво има? Излизаш с мен сега и не приемам не за отговор. И защо си помислиш, че ще дойда с теб? Две пиленца ми казаха, че ме харесваш. Искам да ти покажа, че и аз нямам чувства към теб. Ще ги убия. Те ми казаха истината. Вече нямаш избор. Добре, чакаме се в 8. Закъсняваш. Марш кухнята се оправяш! Там чака новия ти колега. Съжалявам, няма да се повторя. Хайде! Какво правиш тука? Ти да не ме следиш? Тя бе точно тебе ще следа, че друга работа си нямам и без това не мога да търпя. Ще се наложи. Има доста дълга смяна. Направо късмет като за тото. Аз не съм ви взел да си говорите. Я работете. Добре, добре. Гледай къде ходиш. Ще се пусна с мен. Да. По принцип мога ви уволня и двамата, нямам проблем. Не. Само глупости правиш. Ето те. Най-накрая петък и малко почивка за мен. Чивка за теб, Благодаря. но не и за мен. Стефи дойде. Оф, писна ми от ти ужасни момичета. Толкова са кринч. Ти май нищо не разбираш, нали? По някой път имам чувство, че говоря с стена. Добре, но те го обясни ми. Защо не ги харесваме? Не е до харесване. Ами? Не ми пука за тия празногави момичета, наистина. Просто това, което аз искам, е тяхната тайна. Намерил съм много богат човек, който може да плати за русалските опашки, ако докажем, че са русалки. Това са такива пари, които ти дори не си сънувала, разбираш ли? Пари. Много пари, ма те го ще станаме богати. Ти си гений. Спокой се. Всичко, което искам от тебе е просто да се придържаш по план. Това е. План. Да, план, обаче в момента съм страшно гладна, така че хайде да ходим да ядем нещо. Моля те. По някой път наистина се чудя с кой се захвана да ги правя тия неща. Добре, че поне има още един човек при нас, който познава момичетата. Моля? Няма значение. Искаш ли да отидем до място да хапнем шкембе? Да, шкембенце. Айде, моля те, шкембенце. Айде. Falling into the rhythm, I'm longing. Your fingers fill my hair, I'm all in. Pull me in and keep me close, don't wanna let it. Добре, яко. Лили? Да? Сериозно мисля, че не трябва да ходим на партито на Дарик. Спомни си колко пъти се опита да ни раздели. Трябваше да видиш на тренировката. Наистина държеше се толкова мило с мен. А иска да ни запознае с новото игра Джагален. Добре, само заради теб. Yes! Oh yes, come on, baby! Май на тебе моя лафта на любим. Ти си ми любим. Много се радвам, че сме напълно истински и нямаме никакви тайни помежду. Айде, тръгваме. Виж колко са сладки. Ще те взема. Не, няма нужда. Ще те взема. Благодаря. Заповядай. Внимавай с целувките. Някой може да ни види. Значи вече ми прости. Ще си помисля. Все пак познавам Буба и знам колко е подла. Ей, деца, майте къде пръскате, бе? Ми пукан ги! Гладна съм! Сега ли? Да! Добре.
Искам пуканки. Чакай, ти нали се храниш здравословно? Така не съм казала. Не, искам пуканки. Отивай. Знаете ли какво? Там знаете ли какво видях? Какво? Цяло Коледа, който сбъдва желания. Бързо, ходете! Бързо! Лили, какво ще правим? Ще измисля нещо. Ти какво правиш тук? Изгубих Петя и я търся. Ти какво правиш? И аз изгубих ли я търся? Дай да ги намерим. Ай. Брат, виж, тия май са гаджета. Децата идват, Лили. Ще измисля нещо. Знаете ли какво има там? Еднорог, вижте! Леле, че само не лъжеш. Този път няма да се вържем. Лело ли? Лили, имаме по-голям проблем. Какво правят тези деца там? Къде бе? Не знам, айде да видим. Вие не сте никакви русалки. Да ходим на въртележките. Какво става тук? Ние бяхме до тоалетна. Що сте зад тоалетната? Беше заета. Ама... Пред децата ли? Ние трябва да тръгваме. Какво? Да, закъсняваме. Хайде. Чакай. Благодаря. Това е много сладко. Какво става? Човек, те май са извратени. Аз съм виновен нещо. Разбира. Ай, това. Лили не ми дига, не знам къде е. Спокойно, ще дойде. Освен ако не искаш да извикаш с магия. Да, може ли? Не, няма как да стане. Няма как да стане, да. Няма как да стане, ще си... Абе, какво става, кой чакаме? Другите момичета. Лили не е ли в тях? Няма, я не знам къде е. Така ми се тренират вече тия магии. И на мен. Да, но преди магиите трябва да ви кажа нещо супер важно. Тази събота в никакъв случай не трябва да излизате от вкъщи. Защо? Кажи, какво правиш ти с Весо? Ами, реших да му дам шанс заради теб и Ева. Като заговорихме за шансове, Дари ме покани на рождения ден и ще ходя. Какво? Лили, за същото Дари ли говорим? Тя се е променила. Знаеш ли колко добре се държеше с мен? Да. Добре, обаче ще дойда с теб, защото ако тая ти направи нещо, ще я убия. Не, ще я омагьосвам. Много си сладка, обаче нали знаеш, че с магията не се справяш много добре? Лили, ще видиш. Добре, супер, само да те подпалиш дома. Днеска. Споко. Лили, закъсняваме. Бързо. Лили, къде ходите? Може да закъснявате за среща, която е у вас. Какви са тя играчки на детски рожден ден ли сте били? Бяхме на среща. Кой, вие двете ли? Среща гореща. Явно сте се позабавлявали. Хайде да влизаме вътре, че имам да ви показвам много неща. Хайде. О, баща ми! О, Хаймана! Къде ходиш цял ден, бе? Цял ден те няма. Бях с Лили. С Лили беше. Ма забравяй, че имахме важна бизнес среща, нали?
Оф, извинявай, забравял съм. Добре, бе. До кога ще се занимаваш с някакви момиченца? До кога ще ми се занимаваш с някакви момиченца? Пак ли почваш? Ма какво пак? Ти не разбра ли, че те използват само да ти харчат парите, то моите пари? Дори и Дари да беше така, Лили не е. Виж, всички жени са абсолютно едни и същи. Не можеш да ме убедиш в обратното и ти го казвам като приятел. Започни вече да се занимаваш с нещо сериозно. Ти не разбра ли, че не искам да занимавам с бизнеса ти? Ей! Ей! И с какво искаш да се занимаваш? С някаква лигла ли? Престани да я обиждаш. Тя е различна и си заслужава. А и ще правя каквото си искам в живота ми. Слушай, моето момче. Щом живееш под моя покрив и ядеш моята храна, ще правиш каквото кажа аз. Разбра ли ме? Добре, щом е такъв голям проблем, вече няма да живея тук. Така ли? И къде ще идем? Без пари къде ще идеш? Ще излезеш да живееш отвънка на улицата, така ли? Всичките ти приятели ще избягат. Нито едно момиче няма да се качи в колата. Какво ще направиш? Не се притеснявай. Ще намеря някак си да се оправя без тебе. Готова съм да се уча. И аз! Ами много сте ентусиазирани. Искам само да знаете, че колкото по-силно става магията, толкова по-опасна може да бъде тя. Възможно е да има лоши последствия. Ти сигурна си, че си достатъчно добра, че да ни учиш? Стифи, бе! Добре, нека да започнем с магиите. Какво ще правим днес и дали ще се справим? Ами времето ще покаже. Всичко зависи от концентрацията и контрола над съзнанието ви. Аз много искам да знам какво ли прави Боби в този миг. Поздрав съм. Защо не мога да се бия като Зино? Чакай, какво става тука? Как дойдох тук? Ева, нали мислеше за Боби? Ма нещо за Ева! Какво правим сега? Оле! Спокойно. Знам точната магия. Аз ви казах, че от тази нищо не става. Момичета, сега какво ще правите с мен? Лили... Какво правим сега? Бързо, аз ще опитам. Не! Спокойно, ще измисля нещо. Чакайте. Ще ви дам някакви пари за да ме върнете обратно. А с карта приемате ли? Мале хора, бързо, какво ще правим? Опитвам се да анулирам магията и въобще да забрави, че е бил тук. Аз поне успях да телепортирам Зино. Ма тя му искаше Боби. Това са малки подробности. Хора, по-големия въпрос е какво стана с Зино и дали помни цялата тази случка. Да, направих така, че той въобще да не подозира, че това се е случило. Продължаваме с урока. Нататък. Добре, усещам, че съм по-силна. Сега аз ще опитам да направя някоя магия. Искам черната рокля, която днес видях в мола. Искам черната рокля, която видях днес в мола. Черната рокля, която видях днес в мола. Искам черната рокля, която видях днес в мола. Петя, справи тока! Мичета, казах ви, че това не е шега работа. Поко, сега ще оправя ситуацията. Искам светлина, искам светлина, искам светлина, искам светлина. Упс, Споко, поне не са за нас. Стига с магиите за днес. Приключваме. А кой ще ми оправи тока? Тук съм, какво става? Аре, какво направи, брат? Да не идваш от Дивдядово. Не шуме цепи главата, брат. Не знам какво ми стана. Да не си напил? Не съм. Сънувах нещо, че съм в Лили Гол. Какво? Абе! Чай, брат. Не е това проблема, Стой са. Бяха там и Ева, и
Петя и Стефи. Имаше и някаква вещица. Каква вещица, бе, човек? Аз те викам ти да ми помогнеш. Но май, ти си за линейка. Да не си шибнал главата някъде, какво става? Не, бе, знаеш, че съм окей, брат. Добре съм, брат, добре съм. Така и сега, трябва ли да бием някой, или? Човек, скарах с баща ми. Сега бащата ли искаш да ходим да бием? Тос пък. Просто не искам да се прибирам в нас тая вечер, ако може да дойда с по-вас, не е проблем. Много ясно, нали сме семейство? Според мен, трябва да изговорите нещата. Са, едва ли е толкова сериозно? Иска да скъсам с Лили. Това вече е наистина сериозно. Аре, с мен си към вкъщи ще ми кажеш, не се притеснявай. Мерси, брат. Момичета, повече не правете магии без мен. Все още сте начинаещи и не може да ги контролирате. Че искам да гледам ти как ги контролираш. Аз съм 3 пъти по-добра от теб. Тук съм и за нещо друго. Тази събота изгрява синя луна. И точно по залез трябва да сте на сигурно място вкъщи. Иначе какво ще стане? Ако сте навън, точно преди залез, всички ще се превърнете в русалки. Като пепеляшка. Мале, имаме обаче един проблем. Ами ние тогава ще бъдем на партито на Дари. Какво? Да, момичета, и аз реагирах така. Нашата Лили обаче е решила да се сдобрява с Дарка. Ио, Лили! Ти мръдна ли? Оф, хора, тя наистина е толкова добра. Променила се, казвам ви. Оф, но няма как да оставим сама. Всички отиваме. Не. Това въобще не е добра идея. В никакъв случай. Но ще си навием аларми на телефоните и ще тръгнем всички заедно преди залез. Ще се справим. Не обичам партията, обаче наистина няма как да я оставим. Да, хора, няма как да оставим нашата красива принцеса с това чудовище. О, значи да дойде заради мен. Много ви обичам. Обичаме. И само да се посмяли тя и тъпите приятелки нещо да направят, че им въртна някоя магийка и ще съжаляват, че са го направили това партия. Не. С магиите шега не бива. И това вече го знаете. Бе, ти си кукло. Тя се шегуваше. Добре. Разбира се. Оф, още колко ще висим? Бе, сега ще излезе, сигурна съм, че живее тук. Дано той излезе скоро, защото след малко имам грим и прическа. Ето, скри се. А ти какво правиш тук? Пак ли някой от твоите номерца? А, не. Дари днес има рожден ден и ми се развали колата. И от 1 час опитвам да я оправя. Наистина няма нищо общо с теб. Даже не знаех, че живееш тук. Добре, ще погледна да видя какво има. Не знам. Изглежда, че всичко е наред. Би трябвало да запали. Ами може да провериш. Чакай да видя. Всичко е наред. Ами много ти благодаря. Много благодаря. Между другото, до вечер ще идваш и на партито на Дари. Всички ще сме там. Даже Лили и приятелките й. Вече сме бестита. Сериозно? Ами добре. Защо да не дойда? Окей. Добре, супер. Благодаря. Тръгвам аз. Айде. До вечера. До вечера. Чао.
Планът е задействан. Пак сме в играта. Не само, че сме в играта, а сме победителки. Ваньо, къде ходиш цяла вечер? Чули ме, какво те питам, Иване, къде ходиш цяла вечер? Иване! Да взема дрехите и тръгвам пак. Въобще не ме интересува какво ще правиш. Само искам да те уведомя, че ще правя благотворителен концерт. Благотворителен. Благотворителен. Ма какво се смееш, бе? Какво се смееш? Между другото и теб те искам там. И как благотворителен? Ти не правиш нищо без изгода. Ти мислиш само за твоите пари. Значи и за моите пари. Харча ги само аз. Да, обаче за разлика от тебе, аз разбрах, че парите не са всичко. Лигльо, само ще ти кажа нещо. Ако не ми беше син, знаеш ли кога щяха да те приемат в това елитното училище с тези ниски оценки? Да бе, аз съм най-големият неудачник, като си най-великия. Само ще ги разправям твоите фенове или работници, които само ти се подмазват. Аз много добре те знам под известността и парите. Какъв човек си? Слушай ме, момченце. Внимай как ми говориш. Първо съм ти баща и второ трябва да ме уважаваш малко за това, което съм направил за теб. Разбра ли? И какво си направил? Освен да решаваш всичко с пари. Никаква подкрепа, никакво разбиране. Аз какво да се занимавам за тебе е глупост. Казвам ти, че съм влюбен в момиче, което заслужава. И за тебе пак е глупост. Ти просто искаш да стана като теб. Един нещастник. Фак! Фак! Момичета, какво ще обличаме на партито? Няма значение. Важното е да сме мръсен топ. Ние така или иначе винаги сме. Да, но няма да седим много, не го забравяйте. Навила съм алармите и преди залез, дим да ни няма. Момичета, много ви благодаря, че ще дойдете с мен. За винаги заедно, Лили. Имаме ли избор? Никъде не ходим разделени. С вас съм, обаче тук ще се прибрах и трябва да се оправям. Момичета, аз ще ви оставям, защото трябва да избирам аутфити. Айде, чао! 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 До после! Къде отиваш? Да те взема ли след малко? Ти вред ли си, къде ще ме взимаш? Нали ще ходим всички на партито на Дари заедно? Аз отивам, обаче съм без теб. С кой ще ходиш? С Зино ли? Може и с Зино да отида, да. Знаеш ли какво? Мисля, че много ме харесваш. Знаеш какво? Мисля, че изобщо не можеш да мислиш. Ти си подранил? Какво съм подранил? Нали трябваше да сме без 15 тука? Правилно си ме разбрал. Влизай. Лили, тука ли е? Да. Горе в спалнята. Може да се качиш. Знаеш къде е. Къде е Лили? Не знам. Сигурно че до туалетна. Заповядай седни. Да, малко е разхвърлено, ама пък... Знаеш си ме. Мале! Какво правиш, бе? Луда ли си? Оле, колко съм непохватна. Дай. Какво правиш? Дай тук. Чакай! Да ти я изсуша и ти я връщам веднага. Си... Някой звъни. Изчакай. Не стига, че съм болен.
Здрасти, Лили! Честит рожден ден! Благодаря ти. Иван, тук ли е? Ами той, горе, ако искаш, изчакай тук. Ей, сега идваме. Какво? Иван е тук! Чакай, Лили! Наистина не е добра идея да се качваш. По-добре ни изчакай тук. Къде е гаджетето? Ами, няма го, само двамата с Иван сме. Само двамата с Иван ли? Лили. Аз отивам да се оправям, че нямахме време. Много си красива. И си нагъл. Лили, не е това, което изглежда. А защо си без тениска? Дари ме на мокри. И защо си по-рано тук? Нали трябваше да сме в без 10? Не съм дошъл по-рано, тя ми каза да дойда без 15. И мислиш, че ще ти повярвам ли? Лили, моля се, не се връзваме глупостите. Изобщо не ми говори. Добре, заради тебе се съгласиха да дойда на това тъп партия, сега ми се сърдиш. Аз да ти се сърдя. Ти да не мислиш, че аз съм с тебе на това парти. Аз ти чакам кавалера. Къв кавалер? Не ти дължа никакви обяснения. Заповядай. Как съм? Добре ли изглеждам? Някой звъни, оправила съм осветлението, гостите идват. Лили, спре се държиш като дете, много добре я познаш каква е. Защо да се тъжа като дете? Дойшла съм тук да се забавлявам. С тия глупости. Айде, заповядай! Толкова се радвам да ви видя, Мали! О, Боже, дай Боже! О, Боже, дай Боже! О, Боже, дай Боже! О, Боже, дай Боже! Дай му, мамо, грешка нямаш, всичко даваш. Дай му, мамо, луд съм, мамо, цирк да става. Дай му, мамо, грешка нямаш, всичко даваш. Дай му, мамо, луд съм, мамо, цирк да става. Шимю шакалака. Ей, Лили, как си? Ако не ти е яко, може да тръгваш. Няма да ти се сърдя. Ще остана. Въпреки, че, честно да ти кажа, малко е скучно това парти, но ще му дам шанс, защото нали правиш най-яките партита. Да, стават най-яките партита, когато няма задръстеняци. Както и да е. Къде е алкохола? Сега ще донеса. Нещо да свършиш. Братчето, на здраве. Нямам чаша, търся едно момиче. Как нямаш, ето ти. Тук момичетата много готинки. Особено онази. Аз държа, че е страшна мръсница. Ей, ние само да си я докоснал, ще те направи на салами, разбрали бе? Лили, с тия глупости. Айде стръгваме от това парти. Без това съм болен. Купонът е първо започва, бейби. Е. Престани да пиеш, какво правиш? Нищо не можеш да ми забраниш, както аз не мога да ти забраня да се виждаш и да ми изневеряваш с бившата ти. Не съм ти изневерил. Хайде да си направим една снимка. Айде. Супер. Много си красива. Знам, не се подмазвай. Ако партито е тъпо, направо те взимам и отиваме някъде само двамата. Тази вечер съм заета. С момичетата сме се оговорили да си правим женски процедури. Но ако искаш, може да наминеш за една маска. Ами всъщност, като се замисля, май не е добра идея. Ето, пристигаме.
Айде да слизам. Айде. Мале, Вики, плана мина супер. Лили си мисли, че Иван е изневерил с мен. А само ако знаеш колко трудно беше да накарам загубеняка да влезе в спалнята ми. Да, моите планове винаги проработват. Момичета, нося го. А какво стана с Петя и Весо? Не знам, може да са скарали жестоко и изобщо да не дойдат. А сега имам и друга идея. Лили ми поиска питие, а аз мисля да й дам нещо малко по-силничко. Мале, Дари, ти колко си лоша. А, това може да са Петя и Весо. Пожелайте ми късмет. Здравейте! Радвам се да ви видя тук. Заповядайте. Къде е банята? Дъното. Здравей! А, къде е Петя? Отиде до банята. Нещо ми се сърди, обаче не мога да разбера защо. Да, разбирам. Между другото, изглеждаш страхотно. Мерси. Извинявай, изцапала съм те изчервила. Между другото, Весо, благодаря ти, че ми оправи колата днес. За нищо. Приятно изкарване. Да й кажеш, че си забравила и прашките в колата ти. Какво? Упс. Надявам се да не съм ти създала проблеми. Може да си ги запазиш за спомен. Чао! Не знам за какво говори. Упс! Лили, защо си самичка? Защото Иван е буклук. Какво е станало пак? Той знаете с кой беше? С... Лилинце, заповядай. Нося ти питието. Благодаря ти, Даринце. А за вас? Не, мерси. Но не мога да я понася. И аз. Кой ме всичко ще бъде. Ей! Какво? Тия двамата са заедно? Трябва ли кавалер? Какво става? И ние не знаем точно. Стефи, ти за къде се наливаш така? Това преди е толкова тъпо, че ако не се наливам, защото няма да мога да го издържа. Ама след малко трябва да тръгваме, нали знаеш? Нямам търпение. Какво ще правите? Къде ще ходите? Ще си пишем домашните. Първо ще дойда да ви помогна. Няма как. Защо? Защото ще сме голи. Голи ще си пишете домашните. Еми, да. Става ми много замаяно и мисля, че това е летното. Ние така се концентрираме много по-добре. И вие сте много странни.
Точно ти ми трябваш. Чакай, ме бъркаш с някой друг. Мен обикновено ме мразиш. Не, даже доста те харесвам. Май си пинала повече. Обикновено се държиш доста по-грубо. Чакай, ще ти помогна. Какво пи? Не е толкова, обаче много голяма тайна. Добре. Много си сладка. Ти си сладък. Искам да сме гаджета. И аз искам, но обикновено ме режеш. Не, няма как, аз съм влюбена в теб. Влюбена ли? Какво, в мен? Айде, мога да ти показвам нещо. Чакай. Какво каза, че си влюбена в мен? Айде. Какво? Имаш ли си момиче? Не? Значи, аз ще съм ти дамата. Чакай, ти не си ли смал човек, Иван? Иван е с Дари. Така че сингъл съм. Няма как ти си забранена територия и това е мъжки кодекс. Забранена територия или просто си страхливец и те е страх. Мен да ме е страх. Не. Ето защо и заряза изтих, защото си страхливец. Знаеш какво си тръгва? Чакай. Не съм страхливец. Знаеш какво? Какво? Ще бъда кавалер. Това е. Ама няма да те изпращам до вас, нали знаеш? Спокойно, само ще танцуваме. Айде там. Почувствах нирвана с тебе като вече не. Любовта ни е война, любовта ни е роман, любовта ни... Май не се забавляваш. Нека танцуваме. Добре. В капан, много давал, пак ще дам. От тебе пак пиян. Любовта ни е война, любовта ни е роман, любовта ни е лъжи, любовта ни е ураган. Сърцето лабиринт, пак попаднах в капан. Много давал, пак ще дам. От тебе пак пиян. Познаваш ме до болка, забравяш ме с водка. Играем куче и котка, в какво се превърнахме? Не мога да плаче. Какво правиш, бе? Да се разберем навънка. Какво ти става, бе? Това ми е кавалера. Какво искаш? Ти не се меси, после ще се разправим с теб. Брат, мисля, че не е нужно да се стига от това. Не искам да бия, защото си ми приятел, ама. Тя ме накара да танцуваме. Това е. Аз мисля да пишкам. Добре. Там се бият. Ти прие, така ли бе? Влезна в сърцето ми бързо като почувствах нирвана с тебе като... За какво се бият тия? За Лили ли? Оф, тихо, Вики, ядосана съм. Розовия кичур, защо не е пияна, бе? Момчета, не се бийте! Как си, Лили? Супер. Май, твой кавалер се бие за мен. Иска ти се. Ти така ли не разбра, че колкото и да се опитваш, няма как да бъдеш по-добра от мен? Защото Иван днес сам дойде вкъщи. Иван дойде с мен във вас, защото ти ми покани, за да ни запознаеш с твоето гадже, ако изобщо имаш такова. Толкова си наивна. Честно ми кажи, сериозно ли мислиш, че аз и ти можем да бъдем приятелки? Аз и ти? Погледни се. Аз не мога да те понасям. Мърдай! Защо дойдохме тук? За да ти покажа моята малка тайна. Какво? Какво става тук? Веско, какво правите тук? Аз съм русалка, ти си русалка, това е Аквамен. Леле, каква шегичейка! Веско, тя е пияна и аз ще се погрижа за нея. Ти можеш да тръгваш. Аз съм русалка. Да. Леле, мале, доста е, както виждаш. Ще се видите утре, нали сте на работа? Не. Да. И какво ще правите? Ние... да се къпем. Ние мислим да се къпем. И двете ли? И двете? Да, и двете. Време е да вървиш. Идем на работа. Да, чао!
Леле, Стефи, какво ще те правя сега? Русалка! Какво ще правим сега? Стефи, спри! Има минути до залеза. Трябва да те слуша, да намерим Петя и Лили и да се махаме от тук. Брат, спри! Добре ли си? Мислихте за приятел, бе? Много си прост, не разбираш, що Лили е с мен. Лили ме използва, за да ти го върнеш, защото ти беше стари, брат. Извинявай, брат. Дай пак върти нейните интриги. Обаче Лили не ми вярва. Ти какво правиш тук, бе? Чупката. Къш. Патенце, казах ли ти? Поискам ли нещо? Мое. Толкова си жалка. Разкарай се. По-жалкото е, че аз дори не го харесвам. Просто исках да видиш коя е кралицата. Кралица. Кралица си само когато си сама в стаята, мила. Тогава въж от тука. Къде ми се губиш цял ден? Весо ми изневерява с Буба. Какво? А ти? Иван ми изневерява с Дари. Мале, Дарчо, тия двамата как ги скарах? Много се смях. Оле, да. Бубе, за дръстенячката си мисли, че сме приятелки. Трябваше да й видиш физиономията, когато видя ганчето си голо. Моето легло. Смотула. Да отидем до банята да се освежим. Айде. Мале, поканата за партито и всичко значи е било нагласено. Мислиш, че Буба и Дари ни правят мръсно ли? Сигурна съм вече в това. Обаче няма да оставим нещата така. И ти ли си мислиш това, което и аз? И още как. Какво правите вътре, бе? Заето е! Няма никой. Сега как ще плува? Плува ли? Сигурно плува с главата си в келефа. Сигурно сте повръщали всичко. Чакай, Бубе, имам резервен ключ. Готова ли си да им го върнем тъпкана на Дари и Буба? Винаги готова. Пъпки, пъпки, пъпки. Да, бе, бабо, нахраних котките вече. Котки? Мале, сигурно ще им излядат супер гнусни пъпки на Буба и на Дари. Нека им. Не знаят с кой си имат работа. Залеза! Заето е, заето. Ева, ние сме. Бързо, бързо. Бой, какви са тия котки? Мале, добре, че намерихме наградки за котките. Мале хора, закъсахме го яко. Може да ме помислите за луда, но мисля, че това са Бубето и Дари. Котки? Момичета, какво става? Боби. Голи сме. Пак ли? Боби, много задаваш въпроси. Изчакай ни малко, де. Да. Колко още ще стоите? Боби, не знам. Стига си питал, тръгвай си. Айде, за негово здраве. Случайно да сте виждали Дари и Бубето? Ами мисля, че с Ева, Лили, Петя и Стефи голи в банята. Моля, и какво правят там? Ами не знам, изгониха ме. Oh yes, come on baby. За
Дръстенячки, отворете вратата, иначе ще я разбием. Мале, стана страшно. Знаете ли някаква магия как да се махнем от тук? Къде ще ходим? Може на Малдивите? Не е сега момента за шегички, Петя. Магия? Магия? Магия! Не, Стефи, не! Ио! Цаца! Какво правите вътре? Момчета, не искате ли да разберете какво се случва вътре? Ами помогнете ми тогава. Разбираш ли, като съм с нея, разбираш ли? Нищо не разбираш, разбираш ли? Какво става тук, бе? Що мериш на риба? Дари, какво правим, бе? Абе, вие ли сте се напили? Тръгвайте. Момчета, тия всичките са супер извратени. Нямам думи. Уоу. Хора, бяхме на косъм. Толкова много имам да ви разказвам. Например, Стефи се целуваше с Веско. Какво? Честно ли? Да, бе, сега как ще отида на работа? Поне една от нас се забавлявала. Момчета, много топ парти. Направо съжалих, че дойдох. На мен ли го казваш? Петя ме мрази. Да, Ева ми се разсърди и изчезна от партито. Какво става, бе? Само аз си забих момичета вечер. Май. Не, аз също, брат. Ей, какво говориш ти, бе? Шегувам се, бе, брат. Абе, Абе, не ти ли писна те бия, бе? Чета. А? почна да ми писва. Момичета, какво ще кажеш сега сутрин на Иван след излагацията, която стана? Ами аз на Боби не издържам, вече искам да му кажа истината. Ева, много добре знаеш, че не можеш да му кажеш. Ами аз Веско как ще го погледна в очите? Момичета, спокойно, всичко ще се оправи. Идват ужас. Какво? Най-лошото е, че сега не знам с ли скарани ли сме или е минало. И аз не знам какво става с Ева. Вчера изчезнаха от партито. Каквото и да го мислиме, сега ще разберем. Ето ги. Познай от 3 пъти. Дръжте естествено. Стефи! От мен ли бягаш? Не, аз така се тичам. Вчера беше много сладка. Вчера бях пияна и ти се възползва от мен. Изобщо даже не те харесвам. Вчера друго говориш. Едвам се отървах от теб. Така ли? Едва се отърва от мен. Тогава защо ме догонваш? Вие дали не се сърдиш за това, че те оставих в банята? Да се сърдя. Що ми беше 1000 пъти по-хубаво. Добре, тогава. Чудесно. Лили, защо изчезнахте вчера? Вчера ли? Тръгнахме си по-рано. А какво правихте всички в банята? Боби, ти пък не всичко е за разказване. Много питаш. Абе, какво ти пука, нали нямаше момчета пред тях? Прощаваме им. Лили, ти прощаваш ли ми? Май идвам точно на време. И аз това се опитвам да разбера. Петя? Да сме ви сърдици? Не, изобщо не сме ви сърдити. Пипсита, няма да влизам в час, отивам на работа. Ами, то май ние много се застояхме. Май да си ходим. Да. Чао, момчета! Какво се? Някой разбра ли какво стана? Сърдат ли ми се? Нямам идея. Тръгваме, че почне да ми писва.
Къде са всички? Здрасти, сладка. Как си? Супер съм. Защо изобщо ми говориш? Не успя да ни изкараш с Иван. Даже се обичаме повече. О, така ли? Ей, сега ще извикувам тебе. Много сладка униформа. Мисля, че е време да изцапаме малко. Какво правите тук? Всички знаем, че криеш нещо. И сега ще разберем какво е то. Оставете ме на... Тук няма кой да те спаси, Лили. Лили. Ти нормална ли си, бе? Та струва повече от тебе! Ама тя на мокри ли да бе? Какви са тия краясъци, бе? Какво се случва тук? Няма ли да проверите какво се е случило с Лили, госпожо? Госпожо, Лили избяга от тренировка. Къде е Лили? На къде тръгна? Ами, майна там. Селенка, отивам да се Колко е преоблека. смотана. Отивай. Нещо става. Лили! Лили! Лили, тук ли си? Да, идвам и сега. Лили, отвори вратата веднага. Лили, ако не отвориш до 3, ще те изключат от мажоретския клуб и няма да участваш в финала на концерта. Ясно ли е? Отвори веднага вратата. 1, 2... Лили, последен шанс. 3! Жизела! Да, господине. Получих оплакване от теб. Защо твоите момичета не са в час? Ами... Разбрах, че твоите мажоретки не са готови, а подготвителният концерт е съвсем скоро. Ако получа само още едно оплакване от теб, ще уволня. Веднага в час. Веднага! Разбира се, тръгвам, няма да се повтори. Лили, бързо отваряй, Ева е! Любовче! Ева, бях на коса. Добре, че директора дойде. Явно някой го беше викнал. Познай кой? Ти ли си била? Разбира се. Обичам те. Обичам те. Кажи сега какво става. Дари и нейните приятелки опитаха се да ме махнат от отбора на мажоретките, като ми съсипаха униформата. Заляха ме с кола и станах русалка. И май ще им се получи, защото униформата ми е съсипана и не мога да се върна в час. А петюла ли си? Никога няма да позволя Дари да победи. Ние разполагаме и с магия. Ще оправим нещата. Значи пак съм в играта. Много ясно. Плювни плесни. Habibi, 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 it's killing me. Habibi, habibi, you and I, love in Dubai. I knew when it's Нищо не си свършила. Всичко е толкова мръсно. У вас така ли живеете? Ти май нещо не ме разбра. Почвай. Аз ще чиста скъпоценно ти барче. Не се притеснявай. Събличай си униформата веднага, уволнен си. Аз напуснах. Марш. Защо го направи? Защото ми пука за теб. Обичам те. Само ти не можеш да го...
Какво става, Вики? Не виждам да имате прогрес с русалките. Но добре знаеш, че тия неща стават бавно. Баща ми никак няма да е доволен. Знаеш колко пари е приготвил. Ами ти? Ти учиш с тях. Един път не си ги заснела, не си ги хванала. Аз имам гениален план. На концерта ще разкрием тайната ми. Казвай. Само гледай и онази кухалейка Жизела да не оплеска нещата. Няма, казвай. Няма да прицакам нищо спокойно. Здравейте. Прощавайте, може ли ми препоръчате нещо за глава? Момент. Вземете 2 таблетки. Заповядайте. Благодаря ви. Тук винаги намирам всичко. Как се преоблече? Хайде, момичета, време е за истинска тренировка. Ама, госпожо, няма ли да я изключите? Тя закъсня? Много ми се иска, обаче няма как да стане, защото искам всички да сте в топ форма за благотворителния концерт. Така че, ако обичаш, вземай си мястото. Май, планът ти пак не проработи, но ти си свикнала да губиш, нали пести? Стига, коткодя, каквачко. Мръдни от тука, бе, закриваш ме, аз съм в средата. Довиждане, ученици. Довиждане. Довиждане. Какво искаш? Защо с лошо? Имам нещо, което доста би те заинтригувало. И какво е то? Нещо, което доста пряко те интересува. Айде, покажи ми. Сигурен ли си? Абсолютно. Добре. Много сте сладички. Изтри ги веднага. Защо? Не ти ли харесват? Мисля да ги покажа на директора. Няма да го направиш. О, ще го направя. Ще отида при директора, ще му покажа снимките и кариерата ти е аут. Какво искаш? Какво искам? Искам да скъсаш с Петя. Разбира се, при едно условие. Петя не трябва да разбира. Но ти си го измислил. Толкова си егоцентрична. Не можа да приемеш, че харесвам нея, а не теб. Ти сериозно ли мислиш, че аз съм лудо влюбена в теб? Просто не харесвам Петя. Така че да, решавай. Да отида ли при директора или ще си запазиш кариерата? Добре. Чао! Чакай, спри! Ще направя това, което искаш. Браво! За твое добро го правя. Чао, господине!
Приключите ли часовете? Виждали сте ли? Да, не, ще излиза с момичетата. Какво става, бе, брат? Нещо си много съспиша. Да не си ръзнал някоя друга. Много ясно, че не. Айде утре. Айде. Здравей! Какво имаше да ми казваш? Весо, какво става? Петя, ти си ми ученичка. Не мога да излизам с теб. Мислих много и това, което правим, не е редно. Какво имаш предвид? Мисля, че трябва да се разделим. Но нали стажът ти е само 1 година? Но Весо, ще измислим нещо. Извинявай, решението ми е твърдо. Ще тръгвам. Чао. Моля те. Боби, много ли ме чака? Не, Какво има, Величък? Да не си плакал? не. Трябва да ти кажа нещо. Вече почваш да ме тревожиш. Какво става? Приехаме да учим медицина в Англия. Това е уникална новина, нали така? За колко време заминаваш? За цял живот. Вместо се да живея в Англия. Как така? Кога разбра? Днес получих съобщение. Боби, оставиш ли ме? Да. Боби. Кога заминаваш? След благотворителният концерт в петък. Нека последните ни няколко мига да не са тъжни. Не, Боби, моля те, не ме остави. Моля те, Боби. Има толкова много спомени, аз не искам да живея без теб. Моля те. Ти си любовта на живота ми, наистина. Боби, обичам те. Хайде бе, репоцито, кога ще се оправяте? Веско и Боби след малко ще дойдат, ще ни вземат. Стефи, почти съм готова с грима. А ако ви обичат, ще ви изчакат. Абе, лесно ви е, като не ви чакат вас, момчета. Пък и вие винаги закъснявате. Ева, стига де, айде да не издръбняваме. Готова съм с грима, само трябва да се облека. Айде, аз отивам. Идвам. Любов. Любов, Харесва изглеждаш ми. уникално. Обичам те. Не мога да повярвам, че днес е последния път, в който се виждаме. Изглеждаш повече от невероятно. Благодаря ти. Нямах търпение да те видя. Какво става, хора? Става ви новото ми гадже, Ели. Може да се познаеш? Ева, приятно. Боби. Те, Стефани.
Значи ти си ми гаджето днес. Да, а ти моето. Хайде да тръгваме. Хайде. Момичета, къде отивате без нас? Ти какво правиш тук? Напуснах и вече мога да направя това, и това, и това. Но защо напусна? Не можех да стоя всеки ден, да те гледам в час и да знам, че не можеш да си моя. Обичам те. И аз. Ти нали нямаше да идваш на концерта? Не дойдах да гледам баща ми. Значи да гледаш само мен. Не само. Ами? Дойдох да ти подаря и това. Мале, много са яки. Ще ти се пасат перфектно с аутфитите. Слагам си още тази вечер. Хайде, тръгвам. Здравейте на всички и добре дошли на благотворителния концерт на нашия скъп приятел и голям спонсор DJ Дамян! Но преди да поканим самия него на сцената, нашите мажоретки ще открият програмата с един специален танц. Дами и господа, представяме ви нашите мажоретки, водени от прекрасната Дари! Си ми в главата рататата. Bad boy, търсиш си белята рататата. Искаш да съм твоята секси лейди. Oh yes, come on baby. Baby, ти си ми в главата рататата. Bad boy, търсиш си белята рататата. Искаш да съм твоята секси лейди. Oh yes, come on baby. Почва да ми писва. Идвам да те ризна. Ти си моя най-голяма. Ти носиш ли парите? Това биткоин или кеш е? Кеш. Супер. Подготвили сме ти истински русалки. Сега гледай шоу. Готови ли сте с плана? Абсолютно готови сме. Гизи, много внимавай. Ако сега се оплескаме, не знаеш какво ще стане. Ох бе, Матего, кога пък аз съм правила грешки? Дайде, моля ти си и ти. Абе, знаеш се. Ти си най-добрата рататата. Дай да палиме колата рататата. Искаш да съм твоята секси лейди. Oh yes, come on baby. Baby, ти си ми в главата рататата. Bad boy, търсиш си белята рататата. Искаш да съм твоята секси лейди. Oh yes, come on baby. Почва да ми писва. На хейтъри ми замирисва. Пак сме на върха, всички са бесни. Само лаят и ни правят още по-известни. Но се обясняват на сериозно, се взимат. Те се комплексират, а мене само мотивират. Изобщо не мисля за тях, а ги газя. На тяхно място и аз щях да се мразя. Толкова съм трен, че навсякъде ме виждат. Без да ме познават, завиждат и обиждат. Убивам ги с игнор, не са ми интересни. Излязат ли с мен, правя ги известни. Рамите на нула, няма никакви схеми. Секси лейди, без проблеми. За всеки, който от мен се вдъхновява. Таначкова цитат, хейта ме успокоява. Ти си най-добрата рататата. Дай да палим на колата рататата. Искаш да съм твоята секси лейди. Аплодисменти за нашите мажоретки! А сега нашата програма продължава. Викич, нали се сещаш за какво идва ред? О, да! Готови ли сте да посрещнем най-якото рап дуо Зипо и Слаш?
ние сме Зипко и Слаш. Благодарим ви за поканата. Тук сме за каузата, така че ни ви чувам! Всички по теб са локо, погледът ти Коко. Коко Шанел, Диор и Мишел на фиеста като в Мароко. С тяло ми спираш тока, движи се Амазонка. Коко Шанел, Диор и Мишел на фиеста като в Мароко. Знам те отскоро, топ си феймъс, насети власт като Брейзърс. Беше уникално. Значи ти заслужаваш да дойдеш на концерта. Изчакай ме, отивам да се облека. Пази ми място на първия ред. Сърцето ти кръшва душата кючек. Да, направо пръсна човек. На тихи места сме шумни. Късно стоим, будни. Който се влюби, губи. Всички по теб са луди. Всички по теб са локо. Погледът ти Коко. Коко Шанел, Диор и Мишел на фиеста като в Мароко. С тяло ми спираш тока, движи се Амазонка. Коко Шанел, Диор и Мишел на фиеста като в Мароко. Хайст, дупе бачата, дай ми сърце, носам в чата. Лили, точно теб чакам. Вали? Да, имам една много специална изненада за теб. Каква? Ами тъй като се справи превъзходно, искам ти да изпълниш последния танц. И не просто последния, а специалния танц, който репетирахме толкова много време. Специалният танц? Да. Наистина ли? Да, тъй като ти беше отнета възможността да бъдеш главна мъжолетка, сега можеш да се докажеш. Сама? Абсолютно сама, така че време е да отидеш зад кулисите и да се подготвяш. Мале, толкова много ти благодаря. Добре, отивам. Нищо, хайде отивай. Коко Шанел, Диор и Мишел на фиеста като в Мароко. С тяло ми спираш тока, движи се Амазонка. Коко Шанел, Диор и Мишел на фиеста като в Мароко. Моята част от плана вече е изпълнена. Лили е зад кулисите. Аз съм включил противопожарната система. Всеки момент ще се пусне и ще стане шоуто. Време е да видим спектакъла на малката русалка. Да преверяме големите пари. Да. Благодарим ви за поканата още веднъж. Обичаме ви. А сега, готови ли сте за диджей Дамян? Искам да благодаря от името на цялото училище за дарението, което господин Дамян Сабов прави. И за това, че ще зарадва толкова много фенове с този прекрасен концерт. Добър вечер, здравейте, мили хора. Благодаря ви, че днес сме се събрали толкова много хора на това прекрасно благотворително събитие. Както знаете, всичките средства, които изкараме тази вечер, ние ще ги използваме за прекрасни благотворителни каузи, там където трябва. Какво? Ти си ме лъгала през цялото време. Иване, моля те, спаси ме. Моля те. След всичко, което преживяхме. След всички пъти, в които ти се съмняваше в мен. Всъщност си била тая, която лъже. Моля те, не ме оставяй сама. Няма да се оправя сама. Ако ме обичаш, ми помогни. Не ми пука. Не заслужаваш да спася. Моля те, ела. Но сега е момента да благодаря и на сина ми за нещо много важно. Важно, че ме научи да разбера, че парите и славата не са основното нещо в живота на един човек. Има и много по-важни неща. Иван и Лили
ме научиха да повярвам, че има истинска любов, когато двама човека са един до друг, един за друг, когато си помагат, когато си имат доверие, любовта съществува. Сега искам да му кажа на моя син, че му прощавам, където и да се намира, и се надявам и той да ми прости, защото всички правим грешки, и малки, и големи. Трябва да я спася. Благодаря ви още веднъж. Може ли да те открадна за малко? С удоволствие. Твоите ръце в прегръдката на вечерта и в синьо-бяла тишина. Никога не бих те заменил за някоя друга, нали знаеш, беби? Само посмей. Ще танцуваш ли с мен? Разбира се. Искаш ли да танцуваме? Адам? Да ви поканя на един танц? С удоволствие. Вижте ли колко са изтръпнали и смотани. Дари, остави ги. Тия са много под нивото ни. Пак им се размина, но не за дълго. Никога няма да те забравя, Боби. Винаги ще те обичам. И аз винаги ще те обичам, любов моя. С Бог. Вишни в плен на тъжната луна, потънала в тревожни мисли и под небе с изгряващи звезди, под влюбения залез над морето. Благодаря ти, че ме спаси. Извинявай, че крих от теб. Обичам те. Моля да простим. След всичко, което сме преживели, няма как да се разделим. Щом баща ми може да прости, значи и аз мога. Обичам те. Още те обичам. Не разбрах, че още те Тези учени реплички, бърках се. Добре, не.
Стефи, къде беше цял ден? Няма значение. Някакви филми. Ресет, нищо давай, ресет. Роска, виждаш се. Ей, Роска като русалка легна. Добре, чакай сега да... Боничка. Вече ми е смешно сега. Айде, добре, сет. Това такъв ще трябва на теб, все пак ти нямаш осигуровки. Осигуровки ли няма? Не осигуровки, как се казва? Сигурност! Ей, такъв чичо ти трябва да си намериш, все пак нямаш грам сигурност заради родителите ти. Кажете нещо друго да кажете, хора! После на някой чишко паричко. Ей, такъв ще трябва на тебе, мила, все пак нямаш никаква подсигуровка за бъдещето. Аз подсигуровка. Петя, плаче! Не да плачеш, грима. Сцена 31. Мале. Не са ли там? Не, винаги са там. Нали бяхме оттам? Нищо. Да отцапаме ли? Какво правите тук? Всички знаем, че крием нещо. Извинявай! Нищо не направихме! Пълен... 61, еко едно. Правиш ли, човек? Много в лявото ти да... Сцена 26, бананчета 1.